момента викам тия новите ви. Вино. За твой ли го? Да. Органично, да. А пък ако ползваш интимен гел, е това е братлеса. Братле, никога не съм ползвал пък. Само това. Тогава ти кажа, че това е... Това прави ли разлика? Не, как бе? Стига, бе. Аз мислих, че е само за жена. Серин, това е интимен гел за главичката. Казвам ти, аз съм всеки ден с него. Няма мирис, няма нищо. Казвам ти, жестоко. Стига, бе. Жестоко. И тия, нали, има едно лактацит ли, лактакут ли, как е? Това е тъшко. Има много ментета. Само това. Виж ти. Ебо. Страхотна... Виж за какво неща на света. А това на Лора любимия гел ли? Да, да. На Лора е любими и на Янчето е любима. Виж другото, защото е много... Много е... Много е изчистен. Много е хубаво. Ето го е като не той, а да, на Ислинга. Си. Да. Роза, да, добре. Окей, дай да я говорим, съставате. Да, еми няма смисъл вече. Да, и да не ми шептиш, като я говорим. Да, така ли не се не чува? Да, за това да я шептиш. Ето, с друго няма какво да пише. Ай, не, ти ми шептиш, даже като ми разкажеш втори, които са тайна, ти ги разказваш от националния ефир. По-добре не ми ги разказвай, ако ще ги шептиш. Първо четия история никога няма да влезам в предаването. Първо четия история никога няма да влезам в предаването. Първо четия хора няма да им споменат имената и ти самат може да им споменаш имената, като разкажеш истории. Не съм, не казвам никога. Точно, да, но няма нужда да шептиш. Иначе ще опускам това си кръска. Така ли? Де да ме пръс, моля. Ти... Значи... Няма да се по-съмрязна. Добре, може да им подеш виното и да ти дам на здраве. Да. Ето, на здраве, хайде. А, искаш ли? Да го спираме ли беше? Не, още малко. Много е шумно. Ей, какво като? Не, няма как да спираме. Моля? Ще е шумно за тя. Окей. Много сме различни с теб. Да. А ти защо се притесняваш? Защото Германия след 10 часа е забранено да падаш. Да, България също. Защо тук се притесняваш за това? Защото ние сме в... Те са повече. Ако повече хора искат да спят, правиш това, което повече хора искат. Ти можеш ли да? Аз тази там си много лъгаш. Ако искаш, може и да си мълчим, искаш ли? За да не им дигаме шум. Гледай себе си. Аз не разбирам, защото тялото беше себе си на последно място. Няма смисъл тази дискусия в момента. Да, но аз няма... Окей, ти ако искаш да поставиш, аз себе си не поставям на последно място. Аз не поставям себе си на последно място. Да, искам да си правя джакузи и няма да се поставя на последно място, затова че аз искам да ми е тихо. Що ми искам да ми е тихо? Окей, аз не ти се карам, но това си е уроци и живота ти си по-голямо от мен, но все пак трябва да научиш, че ако ти не поставиш себе си на първо място, ако няма да те постави, не мислиш? Има някакви норми, които спазват за общо, за общото happiness. Сещаш ли са? Има норми и... За мен, ако аз щях да съм сега вътре и някой щеше тук да се пуска чукъл. Щеше да направи забележка? Не щях да се изкерва. Щях да го закомна. Щеше да ми прави хубаво впечатление. Не, okay. Това е егоистично. Добре. Добре, окей. Ще го имам преди. Това е моето мислене. Добре. Ти ме пита. Не, нямаш, естествено. Аз го приемам да ти казах нещо. Питах те и ти слушай. Или забрави. Както мене ме накара. Не, те опари. Наведиха.
наистина сега става много горещо. Аз те предупредих преди това, да знаеш. Ама, не ли ти е много горещо? Добре, студено е. Да. Че иначе ще се размазваме за 10 минути. Е, така как се изборях предния път, пето пусвам горещо вода, се изборих с връзки. Добре ли? Между другото се получи и пяна, което ми харесва на мен. Да. Big Brother.